Така, още малко искам да поговоря, защото доста аспекти има, които е добре да им се обърне внимание. Ето сега ми хрумва. Какви бяха тия хора? Ето аз се опитах да им, така, седесарите имам предвид, да направя някаква възхвала на тия хора, нали, самоотвержени борци за демокрация, за свобода, за човечност, повече човечност в българското общество, антикомунисти с най-възвишени помисли и така нататък, които по принципни ценностни подбуди ненавиждаха комунизма, които са страдали, били са потискани и така нататък, някои и в концлагери, затвори и прочее, не са се продали. Някой обаче, вижте тук, това е критерия водораздела. Хората, които са по духовни, ценностни подбуди били в СДС, такива хора много трудно можеш да ги подкупиш, да направят предателство и така нататък. Това е същинска рядкост. То е почти невъзможно, както водата и маслото не могат да се смесят. Ние, които вършиха предателствата, са били от друга порода хора, друга кръвна група или как да ги нарека. Те са точно за това били в СДС. Една част, разбира се, внедрени там от Държавна сигурност и прочее. Други с задача да вредят, да представят антикомунистите като някакви, нали, диви, варвари, злобни и прочее, и прочее. Създаваха този образ. А пък тия, дето са си били там, най-банални кариеристи с комунистическа психология, които са казвали: ето дойде нашето време, сега можем, дайте да се възползваме от така подема на народния ентусиазъм, да обяздим ли, как да кажа, да възседнат вълните на недоволството и така нататък, и да бъдат изтикани колкото се може по-високо и да се вкопчат там в някаква служба, в министерски пост, в депутатска листа и прочее, и прочее. Това са двете категории хора. Значи чисти идеалисти, доколкото такива, смятам, че не само има, те бяха така душата на СДС. Ето това е нещото, което, докато комунистите, има малък тънък слой, някакви такива абсурдни хора, които си вярват нещо в комунизма, че имало нещо светло и така нататък. Има такива. Принципни. Аз бих ги уважавал тия хора. И ги уважавам. И познавам такива хора. Те си вярват в комунизма с някаква чиста вяра. Те също така са недоволни, как да кажа, негодуват срещу ония, които употребиха комунистическата доктрина и преди 89 и след това, нали, само за да грабят, да крадат и така нататък. Има такива и в ляво. Обаче аз не отричам това. Обаче в дясно това беше така, как да кажа, идеалистичният мотив, идеалните подбуди. Беше това, което въодушевяваше редовите хора, на редовия седесар, който не е лъмтял за постове, за вас, за облаги и така нататък. И в ляво, и в дясно обаче имаше огромен слой хора, безскрупулни, способни на всичко, на всякакви предателства, да работят за личния си интерес. Те не разбираха политиката като работа за общото благо. Те разбираха по-нашенски, така както е било още от байганьовските времената до сега, пък при комунизма особено, работа обществена, политическа, не за общото благо, не за доброто на държавата и на нацията и така нататък, а за лично облагодетелстване. Тия хора направиха всички поразии и в СДС, и в другите партии, за да може днес хората да казват: всички са маскари, всички са еднакви, и сини, и червени, се са от един до от ренки, се са абсолютно безскрупулни и така нататък, арогантни и така нататък. Това разочарование от политиката на огромни маси от хора. И то беше, как да кажа, то е съвсем естествено. Тия хора обаче трябва да осъзнаят, че този слой на кариеристка, напас, крадлива, лъжлива и така нататък, своекорисна,
който го има, наистина го има във всички партии. Това е, как да кажа, това е дефект на нашата, може би се дължи на някакви народностни причини, защото материализма у нас е в вакханалията си, особено насърчен по време на комунизма. А идеалистичната част, онова така безмълвно често, нали, или обиждано постоянно, това са низините, това са обикновени хора. И какви бяха ето в СДС тези обикновени седесари? Като изключиме кариеристката Напас, която, нали, вредеше през цялото време, а тия хора изнесоха на гърба си всички, нали, тежести на битката за демокрация, за свобода и така нататък. Това бяха хора, как да ви кажа, образовани преди всичко. И с висше, и с средно образование, пък и природно интелигентни хора. Хора по-удухотворени, хора от по-така личностен калибър, по-висок, по-едър, бих казал. Недремнави хора, по-великодушни хора, хора са способни и на благородство и така нататък. Благодарение на тия хора у нас станаха промените. Наистина това е едно нищожно малцинство. Това са, примерно, аз не мога да кажа, но това е, примерно, ето в едно малко градче, аз познавам Долна Баня, 5-6 хиляди жители. И това бяха, как да ви кажа, на пръстите на две ръце имаше артисти, музиканти, учители. Ето моя милост, нали, преподавател по философия, съм отивал там. Как да кажа, по-така имаше пенсионери, хора, които, нали, пострадали от комунизма, антикомунисти и така нататък. Такива бяха тия хора. Никой там не е стоял за постове. Даже аз ще ви кажа, на мен ми беше много неудобно, когато в един момент тия хора ме предложиха за кмет. Аз специално им казах да не си помисля, че някой... Аз нямам амбиция да стоя кмет. Обаче, предвид сложилата се ситуация, тогава беше един доста тежък момент и предишният кмет, предложен от СДС, се беше крайно така изложил и той навреди много, защото си беше уредил човека един апартамент, ведомствен за себе си. И това, разбира се, комунистите го раздуха, снесе доверието от него. Става дума за временните кметове преди 91-а година. И за да възстановя до някъде авторитета на СДС, се наложи аз да заема тая длъжност. Каквото можах, направих. Та такива бяха обикновените седесари. Хора с по-чисти подбуди, с по-така друг нравствен мащаб. Тия хора промениха България. На тях трябва да благодарим. Без тях България нямаше да е това, което е. Победите на българската демокрация са техна заслуга. Благодаря за вниманието.